Сътворителю праведни, Боже истинни, Отче праведни в името на Исус, тая вечер ти благодаря, Боже, за Твоята благодат и милост, показана от кръста към нас, Господи свят истинни. Показа милостта си към онези, които вярват Христовото ти име тая вечер. Любовта си показа на кръста, Боже, за всеки един ти, Господи, проля тази кръв. Ти искаш всеки един да спасяваш тая вечер, Господи. Онези, които вярват Христовото ти име тая вечер, из дух поклонение, ние да се покланиме пред Тебе, Господи, Сътворителю, благослава и мои брати и сестри тая вечер, Господи, свят истина. О, рашанте и лаканта барабалей, елемандо бари кандало башей, води ни чрез духът ти, святият ти дух, Господи, да ни води чрез духът ти, Божи истинни, святи, не плътта, а духът ти да ни води, Господи, свят истинни. Благослови ни тая вечер, песните, които ще пеем, Господи. Словото ти, Господи, тая вечер, благослови, Божи истинни, святи. О, рекандала, рашамандоле, капарамандоле, лейла мандаба, рашакарабаба, сила Божи. Лей духът си тая вечер, Господи, Татко Исусе, ти каза да се молим един за друг, за да оздравеем, Господи, Татко Исусе. Моля те тая вечер да благославаш болните по кварталът ни, Божи истинни. Болните по България да благославаш, Господи, свят истинни. Мои брати и сестри, Господи, свят истинни, Боже, ти виждаш, Господи, колко разпиляно стадо, а ти дойде да събираш, Господи, не да разпиляваш, Господи. Моля те, събери стадото си, Боже, свят истинни, който ти го изкупи своята кръв, пролята на Голгота, Божи истинни, святи тая вечер, те моля, Боже, да благословиш децата, семействата ни, близките ни, на мои брати и сестри, Божи истинни, Божи Татко, благодарим ти, Господи, върни мои братя отново, Боже. О, раше канделеба, е манделей, баба, върни ги, Божи, пътят. Ти каза, върнете се при мен, аз ще ви целя, аз ще ви благословя. Аз съм Бог, който не се променям, вие се променяте, казваш, Господи. Аз съм Бог, който и целявам, моята ръка е силна, казваш, Господи. И не си целя, и не сдава спасение на онези, които нямат спасение, а за онези, които имат спасение, получават благословени. Онези, Господи, които не са повярвали Твоето име, докосни ги тая вечер, Божи истинни святи. Оре канде караба шейла баба, лелеманто роба шекере баба, да ни бъдат роби на греха, Господи. Освободи ги, Господи Исусе, тая вечер, Господи. Моля те, Боже, тая вечер, заради Твоята благодат, заради Твоята милост, Господи. О, раше карабандеба, аз съм този, казваш, който заличавам Твоите престъпления заради себе си. Заради себе си, казваш, Господи Божи, благослови болните отново по кварталът ми, Боянци, Господи. Издигам България, издигам братата, които нямат работа, Господи. Издигам хората, Господи, братата и сестрите, мои брати и сестри, които са останали без финансово, Боже, благослави. Братите, които са останали без работа, моля ти, Господи, тая вече. О, реканте, катали, шатали, кандо, баралараши. Елди, ликин, таророра. Твоята ръка ми благослава. Божи истинни свят. Отново казвам, Господи, тая вечер, че ти си Бог, който не се промениш. Ние си променяме, Господи. Но благославяй ни тая вечер, Господи, да ни се отделим от пътя ти, Господи. Моля ти тая вечер, Господи, свят истина. Също те моля, Господи, тая вечер, песните да благославяш. О, дева Божия,
Не знам больше, ако съм забрал нужди проблем. Тая вечер. Ти си сърцевидец. Ти си Бог. Ти знаеш всичко, Господи. Знаеш всичко. Знаеш, Господи, Татко, Боже, мислим. Ora shekerin telebabanda ore kala kamande katola shadaba ele limando kara shakarande le baba ondi bari koku horo kazu se robino grikhu koku horo sutrichi ho tebe gospodi to brati i sestri istupligi kam tebe gospodi и отново да получават спасение Христовото ти име. Защото когато ще дойдеш късно, ще е за всеки един от нас, Господи. Благославяй ни да повярваме истински към Тебе. Да Те търсим, още като е рано, казваш, Господи. Моля Ти тая вечер, Боже. И Ти благодаря, че Ти за мен умря на кръста. И възкръсна, Господи, от смъртта, седящ на дясно на Отца и ходатайство за всеки един от нас. Боже, молим Те и Ти благодаря, Боже. Боже, кварталът ни влезе на духът на смърт. Моля Те тая вечер, Господи. И аз го смъмрям Тоя дух. Ора канди кафари шарабандо. Смъмрям духът на смърт в името на Исус Христос тая вечер. Орикан дека параман, който да си ти в името на Исус Христос, те смъмрям и ти заповядвам. Шарекан дивара баба, в името на Исус Христос, заповядвам ти, души е нечисти, духът на смърт да надпъсне, Господи. Благодаря Ти, Господи, наистина. Ако съм забрал, нужда е проблем, отново казвам, Господи. Ти искаш да се молим един за друг и да бъдем здрави, Господи. Да ни опазиш, Господи. Аз Ти благодаря, Господи, Ти ми пазиш. Боже, наистината отново казвам за мои брати и сестри, които работят в чужбина, Господи. Остават семействата, децата си, Господи, да отиват да се препитават. Моля Ти, Боже, благослави и пътят им. Работата, където работят, Господи. Бъди с всеки един, Господи, Татко Исусе. Закрили ги. Празни отидеха, Господи. Пълни да се връщат, благословени Христовото Ти име Божие. Финансово благословени. Енде баракан добарали. Но да ни те забравят Тебе, Господи, поради това. Отново възлагай духът си, отново в тях, Господи. Че да помнят Тебе, че Ти си Бог, който благославаш. Ти си Бог, който благославаш пътя Ти. Ти си Бог, който ги закриляш. Да не забравим всички това, Боже. Благодаря Ти, Цар, наистина. О, раканде кандабари, амандобари камандалей, але камантеле, аля ла сомандекари камандале, Джизус. Еле мандобара, аз съм Господ, който благославам, казваш, Господи. Аз съм Бог, който ти давам живот, казваш, Господи, святости. За всеки един от нас, Боже, благодаря Ти, Цар. Ей, камандалар, аляла мандова. Моля Ти тая вечер, Господи, който за изцеление, да изцеляваш, който за благословение, за да благославаш, Господи. Ръката Ти е силна, Боже. Ти каза, аз съм Господ, който изцелявам всичките ти болести. Аз съм Господ, който давам на живота ти живот. Покай се, върни се и се спасявай. Да не се съмнява, човек, казваш, Господи, а да вярва в Тебе, защото един ден всички ще застанем пред Тебе, Господи. Благославяй вярващи, невярващи. Благославям всеки един, Боже,
Твоите ръка е сени. Благодаря ти тая вечер. Това помолих от Твоето свято достойно име, Божия свят истина. В името на Отца, Сина, Святия ти Дух, Господи, благодаря ти, Цар на истината. О, рака шейман деба. Благодаря ти, Боже ми Сина. В името на Отца, Сина, Святия Дух ти благодаря. Амин, Божия свят и на истината.